Да. Готов ли сте да предадете живота си на Христос? Да, готов съм. Защото ви виждам с лоши приятели. Да. Знаете, приятелите, с които излизате, не можете да кажете, че са Божии хора. Повече от тях. Исус ви обича. Трябва да вземете решение. Защото това, което виждам във вас, е, че бъдещето ви е много светло. Имате светло бъдеще. Много сте интелигентен, но това, което се случва сега, е, че използвате тази интелигентност да правите обратното. Исус иска да предадете живота си изцяло на Него. Добре. Там, където ще те заведе, небето ще бъде твоята граница. Чудесни новини. Ела тук. Във всемогъщото име на Исус Христос. Във всемогъщото име на Исус Христос. Стани. Във всемогъщото име на Исус Христос. Стани. Във всемогъщото име на Исус Христос. Стани. Стани. Във всемогъщото име на Исус Христос. Ти си свободен. Ти си свободен. Благодаря ти, Исусе. Благодаря ти, Исусе. Благодаря ти, Исусе. От днес живей живота си, за да хвалиш Исус. Благодаря ти, Исусе. Свободен съм. Потвърждение на пророчеството. Казвам се Джонсън Насона от Вашингтон. Кажете ни, какво беше пророчеството, което получихте днес? Каза, че излизам с лоши приятели и правя неща, които не трябваше да направя. И че има много потенциал, но не го използвам в най-голямата му степен. Мога ли да говоря с вас? Да. Готов ли сте да предадете живота си на Христос? Да, готов съм. Защото ви виждам с лоши приятели. Да. Знаете, приятелите, с които излизате, не можете да кажете, че са Божии хора. Повече от тях. Исус ви обича. Трябва да вземете решение. Защото това, което виждам във вас, е, че бъдещето ви е много светло. Имате светло бъдеще. Много сте интелигентен, но това, което се случва сега, е, че използвате тази интелигентност да правите обратното. Всичко, което ми каза, е истина, защото има много интелигентност в мен. Трябва да я използвам позитивно, вместо негативно. И да я използвам да помагам на други хора, вместо да я използвам да върша лоши неща. Мъдрият човек спомена, че имате лоши приятели. Кажете ни, с какви приятели излизахте? Всичките ми приятели, с които излизах, винаги искаха да пият и излизат. Когато им казвах, че ще остана вкъщи, да чистя стаята ми или да помогна на майка ми, те казваха: не, излез, айде, излизаме, ние сме по-важни. Влязаха в умът ми и аз им позволих да направят това. Какви бяха нещата, които правихте заедно с тях и как влияеше това върху вас? Основно ми повлияха да ходя в магазините и да крада бира и да правя неща, които не почитат Бог, които не следват стъпките на Бог. Какви навици създадахте поради това? Започнах да пуша и да пия много и имах проблеми с полицията. И тогава майка ми каза, че трябва да дойда тук с нея. В светлината на пророчеството, което получихте, какво е вашето решение? Започнах да изтривам всичките си контакти и ще започна на чисто. Днес той ми показа една нова сила, за която дори нямам и думи. Беше просто невъобразима. И всичко, което видях да става днес, не можах да повярвам на собствените си очи, докато не се случи с мен. Точно когато мъдрият човек Хари дойде и докосна ръката ми, усетих, че се строполясвам на земята. Когато се опитах да стана отново, не знам как и какво стана. Усетих кълбо от вятър и нещо, което ме бутна обратно на земята. Отново се опитах да стана, но не можах. Беше като непозната сила. Беше неописуемо. В момента на молитвата, как се чувствахте? Беше неочаквано за мен. След това приех Исус за мой Спасител. Това е чудесно решение. Най-голямото решение в живота е това, което вършим с Исус. Искаме да ви насърчим да бъдете близо до нашия Господ Исус Христос и най-доброто идва в името на Исус. Амин. Благодаря ти, Исусе. Потвърждение на пророчеството.
Сестра, мога ли да говоря с вас? Да. Виждам